Печени кюфтета от чушки и сирене. Крехки, сочни и изключително апетитни. Чушката прави тези зеленчукови кюфтета ситни. Зеленината и чеснът им придават чудесен вкус. Изненадайте любимите си хора с вкусни безместни кюфтета. Рецепта стъпка по стъпка. Ако искате да разгледате някоя стъпка по-подробно, спрете видеото, когато в кадъра се вижда зелен флаг с номера на стъпката. Добър апетит! Подробната рецепта с списъка на продуктите вижте в описанието. Абонирайте се, харесвайте и споделяйте. И като кликнете върху линковете на екрана и в описанието, ще научите как още вкусно да приготвите нашите любими чушки.